لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Скъпи братя и сестри, Алхамдулилlah, нека да отправим нашата благодарност към Аллах Субханаху ва Та'аля. Нека салату ва салам да бъде за пратеникът на Аллах Мухаммад алейхи салату ва салам, за неговото семейство, за неговите сподвижници и последователи до съдния ден. Както споменахме миналата лекция, ислямската религия се изгражда върху три неща. Първото нещо, това е иман, вяра, убеждение. Човек да вярва в единствения Аллах. Човек да е убеден, че няма друг Бог освен Аллах, той е един единствен и няма той съдружник. Мястото на вярата е в сърцето. Разбира се, доказана с и показана с делата, поради проста причина, че делата са част от вярата. И второто нещо, това е именно това, ибадет, дела. Третото нещо, това е ахляк или морал. Миналата седмица говорихме какви трябва да бъдат моралните отношения на мюсюлманина към неговия Създател, моралните отношения на мюсюлманина към неговия пратеник Мухаммад алейхи салату ва салам, моралните отношения на мюсюлманина към себе си. Иншаллах, с позволението на Аллах Субханаху ва Та'аля, днес ще продължим. Ще вземем какви трябва да бъдат моралните отношения към сахабетите, сподвижниците на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Хората, които живееха заедно с пратеника алейхи салату ва салям, подкрепяха го в всички негови начинания, помагаха му. И това са хората, които след смъртта на Пейгамбера алейхи салату ва салам продължиха мисията на Пейгамбера и разпространиха исляма по целия арабски полуостров, дори и по-далеч. И виждаме днес, алхамдулилlah, Аллаховата религия е разпространена по целия свят. Както казва алейхи салату ва салам, няма да стане кайметския ден, докато религията ислям не влезне във всяка една къща. Сахабетата ради Аллаху анхум, Аллах да е доволен от тях, допринесоха много за тази религия, за разпространението на тази религия. Първо, да ги обичаме в името на Аллах, защото те са хората, които са били с пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, подкрепяли се го постоянно и са дали живота си за исляма и разпространението. Дали са живота за исляма и за разпространението. И техните гробове, които са в различни краища на света, свидетелстват за това нещо. Че те са оставили Мекка, оставили са Медина, които са толкова свещени места и са излезнали в името на Аллах, за да разпространят исляма. Второто нещо, какви трябва да бъдат нашите отношения към сахабета на пратеника алейхи салату ва салам,
да не говорим лоши неща за тях. Винаги, ама винаги да ги споменаваме с хубаво. Казва Мухаммад алейхи салату ва салам в свещен хадис: ла тасуббу асхаби. Не болете моите сподвижници. Не говорете лошо за моите сподвижници. Това са думите на Пейгамбера алейхи салату ва салам. Третото нещо, скъпи братя, да сме убедени, че сахабетата са най-достойните хора след пратениците. Сахабетата са най-достойните хора след пратеници. Това нещо го доказваме със следния хадис, в който казва алейхи салату вассалам: хайрун наси қарни, thumma алладhina ялунахум, thumma алладhина ялунахум. Най-достойните хора за моята общност. Най-достойните хора за моята общност са сахабетите. След това онези след тях, после онези след тях. В този хадис алейхи салату вассалам говори за сахабетата, говори за табиините, говори за табиините. Или това са хората, които идват след сахабетата. Ради Аллаху анхум. Четвъртото нещо, да сме убедени, че и те са грешни. Защо? Защото са хора. Защото са хора. Те имат грешки, те имат проблеми, те забравят. Както казва една арабска поговорка: сумми ел инсану инсанен лианнаху янса. Човекът се казва човек, защото забравя. И в действителност думичката човек или инсан, както на арабски, идва от глагола неса янса, което означава забравя. Да сме убедени, че и те са грешни, защото и те са хора като нас. Това също значи, че не трябва да ги обожествяваме и да се молим на тях. Има такива хора, които за съжаление правят това нещо, което ги отвежда на ширк. Да служиш на друг, а не на Аллах, да искаш от друг, а не от Аллах, да се уповаваш на друг, а не на Аллах. Това нещо е ширк. И това нещо е разпространено много. И сме били свидетели как хора отиват на гробовете на сахабетата, независимо дали в Турция, лично аз съм бил свидетел Еюб, султан Еюб, където е гроба на Ебу Еюб ал-Ансари, ради Аллаху анху, който е един от сахабетата на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Когато Мухаммад алейхи салату вассалам се преселва от Мекка за Медина, 6 или 7 месеца остава в къщата на Ебу Еюб ал-Ансари, докато бъде построена джамията и къщата на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Бил съм свидетел как хора отиват и се молят на гроба. Това нещо го има в Сирия, това нещо го има и в Египет и на други места, където има гробове на сахабета. Те са хора, те са били грешни като нас. Те са били избраната общност, които са живели с Пейгамбера алейхи салату вассалам и които са допринесли за исляма много. И след като им е дошъл часът си, са заминали от този свят. Ради Аллаху анху. Аллах да е доволен от тях. За това не трябва да ги вземем за божества и да ги обожествяваме, защото и те са хора. Пето, да четем тяхното житие и да вземаме поука. В сура 111 аят казва Аллах субханаху ва та'аля: бисмиллахир рахманир рахим, лақад кяна фи қасасихим ибра. В разказите за тях има поука за разумните хора. 111 на сура Юсуф. За разказите за тях, в разказите за тях има поука за разумни хора, казва Аллах субханаху ва та'аля. Шесто, да ги вземем за пример в нашия живот
Защото Аллах е доволен от тях. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим: Бисмиллахир рахманир рахим: Ради Аллаху анхум ва раду анху. Аллах ще е доволен от тях и те ще бъдат доволни от него. Значи Аллах ще бъде доволен от сахабетата в съдния ден за това, че те са били вярващи, за това, че те са били сподвижници на Пейгамбера алейхи салату ва салям, за това, че те са били, че са допринесли много за исляма. И ако искаме Аллах да е доволен от нас, трябва да следваме техния път и да вършим това, което те са вършили, за да спечелим Аллаховото задоволство и Аллаховата милост. А разбира се, сахабетата ради Аллаху анхум са били хората, които стриктно са следвали Пейгамбера алейхи салату ва салям. И както Пейгамбера алейхи салату ва салям взимаме за пример в нашия живот, и казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана." За вас в пратеникът на Аллах има прекрасен пример, образец. Лимен кана ярджу Аллаха вал йаумил ахир. За онзи, който се надява на Аллах и на съдния ден. И след като пратеникът е пример за нас, и след като сахабетата са следвали пратеника алейхи салату ва салям, следователно и те са пример за нас. Второто нещо, какво трябва да бъде нашето отношение към Корана, нашето морално отношение към Корана. Да знаем и да сме убедени, че това са най-верните слова. Както казва Аллах Субханаху ва Та'аля: Бисмиллахир рахманир рахим: Алиф лам мим заликал китабу ла райба фиhi худан лил муттақин. Алиф лам мим, това е книга, която няма никакво съмнение в нея, че е истината. Худан лил муттақин, напътствие за богобоязливите. В друга аят казва Раббuna Субханаху ва Та'аля: Бисмиллахир рахманир рахим: وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. И кое е по-вярно? И кое е по-вярно от Аллах в словата? И кое е по-вярно от Аллах в словата? Сура Ниса, 122 аят. Наши скъпи брати, не трябва никакви съмнения да имаме в аятите от Коран Керим. Да знаем и да сме убедени, че това са най-верните, най-достоверните слова и че това са думите на Аллах Субханаху ва Та'аля. Второто нещо, да практикуваме Корана в нашия живот, да се придържаме към морала, на който ни учи, както и да се предпазваме от нещата, които ни забранява. Разбира се, за да се здобиме с морала, който Корана ни учи, непременно трябва да се предпазваме от нещата, които ни са харами, които ни са забранени. Айша ради Аллаху анха оприличава пратеникът на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям като живият Коран. Когато тя беше запитала какъв е моралът, какъв е характерът на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, тя какво отговори? Вие Коран не четете. Коранът е морал на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Трето, когато се чете Корана, да се мълчи и следователно да се слуша. Нали, не е редно, когато се чете Коран, да се говори. Това нещо го доказваме със следния аят в Коран Керим. Бисмиллахир рахманир рахим: وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. И когато се чете Коранът, слушайте го и мълчете, за да бъдете помилвани. Когато се чете Коранът, слушайте го и мълчете, за да бъдете помилвани. Четвърто,
да се чете почти всеки ден и да не се слага на земята. Да се чете почти всеки ден. Това означава, че, скъпи братя и сестри, трябва да знаем да четем Корана. Трябва да знаем да четем Корана на арабски. Разбира се, след това на български, алхамдулилlah, има превод на български, да видим какво сме чели. Защото Пейгамбер алейхи салату вассалам е казал: Иқрa'ул Кур'ана фаиннаху я'ти шафи'ан ли асхабихи йаумал қияма. Четете Коран, защото той ще се яви като застъпник в кайметския ден, в съдния ден, за онзи, който го чел. В друг хадис казва алейхи салату вассалам: за всяка една буква от Корана има по 10 награди и от 10 до 700. Казва: аз не казвам, че елиф, лям, мим е една буква. Елиф е буква, лям е буква, мим е трета буква. Значи за всяка една буква, субханаллах, има севаб, имаш награда. И другото нещо, да не се слага на земята от уважение към Корана, да се държи на по-високо. Това нещо го доказвам с аят от Коран Керим, в който казва Раббана субханаху ва та'аля: въздигнати, пречистени. В сура Абаса 13 и 14 аят Аллах субханаху ва та'аля говори за свещените писания, за свещения Коран, който трябва да бъде въздигнат на по-високо място и да се пипа с абдест. Пето, да се чете отмерено с теджвид. Какво означава теджвид? Това са правилата за четене на Корана. Казва Аллах в Коран Керим: Бисмиллахир рахманир рахим: وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. И чети Корана отмерено, с теджвид. И ако имаш и хубав глас, още по-хубаво. Защото в хадис Пейгамбер алейхи салату вассалам е казал: Зейнул Кур'ана би асватикум. Украсявайте Корана с вашите гласове. Шестото нещо, да сме убедени, че Корана ще бъде запазен до съдния ден. Няма да бъде променен, няма да бъде изопачен. Няма да има нещо, което да се добави в него, или нещо, което да се съкрати. И в миналата лекция, когато говорим за пророчеството на Мухаммад алейхи салату вассалам, споменахме последния аят в сура Маида, третия аят, който беше ниспослание, в който казва Аллах субханаху ва та'аля: Ал-йаума акмалту лакум динакум. Днес аз допълних вашата религия. Последния аят. Вече исляма пълен, съвършен. Мухаммад алейхи салату вассалам си е извършил мисията. Няма нещо, което да се добави или нещо, което да се съкрати. Трябва да сме убедени, че Корана ще бъде запазен до съдния ден, и това нещо не го обещава Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим, като казва: Инна нахну наззална дикра ва инна лаху лахафизун. Наистина ние не спослахме напомнянето. От думичката напомнянето се разбира Коран. И ние непременно ще го запазим, казва Аллах субханаху ва та'аля. Как ще бъде запазен Коран Керим, мухтерем джамати, скъпи братя? С постоянното му четене и с постоянното му наизустяване и с постоянното му практикуване в нашия живот. Когато идем в Турция и когато идем в арабския свят, виждаме хора, на които им казват хафъзи. Хафъз е човек, който е наизустил целия Коран наизуст. Виждал съм хафъз на 7 годинки.
Виждал съм хафъз на 8 години деца, целият Коран, 600 страници, го зна на Исус. И това не са 100 или 200 човека или 1000 човека, това са милиони. Вижте начина, по който Аллах ще запази Корана, да не са променени, да не са изопачени. Ако се опиташ дори една буква да промениш, едно 6-7 годишно детенце можеш да дойде да ти каже, не, тук не е така. Защото Корана е в главата му, запаметен. Седмо, да се лекуваме с четенето му и да лекуваме другите. Интересно, не знам дали сте го чували това, но да, Коран Керим лекува. Коран Керим лекува не само от магии, Коран лекува и от други болести. Коран Керим има лечебни свойства и това нещо го доказваме със следния аят, в който казва Аллах Субханаху ва Та'аля: "Кул хува лилладина аману худан ва шифа." Кажи, Мухаммед, за вярващите то е напътствие и изцеление. За вярващите Корана е напътствие и изцеление. Лек. Сура Фусилет, 44 аят. Така, тук искаме да обърнем внимание на това. Мюсюлманите днес пренапрегват Корана от няколко гледни точки. Защото аз и друг път съм го казал, скъпи братя, когато се каже Коран, веднага какво ни идва на акъла? Че до него трябва да има достъп само кожата, че неговото място там някъде по прашасалите рафтове в джамията. И това е. Когато трябва да се чете или Корана, ложете. Значи, от нехайството на мюсюлманите днес спрямо тяхната свещена книга, първо, не го четат. Не го четат. Второ, не го наизустяват. Трето, не размишляват върху знаменията. Казва Аллах Та'аля: "Ятадаббарuna Коран", не размишляват върху Корана, това е в Коран. Четвърто, не го практикуват в живота си. И пето, не се лекуват с него. Когато един човек има някакви проблеми, примерно казва, сигурно имам нещо направено, какво прави? Най-напред ще иде на доктор му каже, няма нищо, добре си. Оттам иде на врачка, на тая врачка, на тая врачка, на третата врачка, няма нищо. И най-накрая тя на помощ приходите и при Корана. Пейгамбер алейхи салату вассалам ни е известил как и по кой начин да лекуваме с Корана. Посочил ни е точни аети, които трябва да се четат при такива ситуации. Елхамдулилlah, лично аз съм свидетел, нали, колко усилям Корана и как помага. Елхамдулилlah. Третото нещо, какви трябва да бъдат нашите отношения към джамията? Какви трябва да бъдат нашите морални отношения към джамията? Как трябва да се отнасяме към домовете на Аллах? Първо, да се посещават, защото те са най-обичаното място за Аллах. А най-необичаното място за Аллах кои са? Пазари. Това е хадиса на Пейгамбер алейхи салату вассалам. Да се посещават джамиите, защото те са най-обичаното място от Аллах. В хадис Пейгамбер алейхи салату вассалам ни известява, че в съдния ден, в който слънцето ще е много ниско, жегата ще е много голяма, ден, в който няма да има сянка, освен сянката на Аллах, сянка, която Аллах е сътворил,
Под тази сянка ще има 7 групи хора. Едната група от тях е младеж, който е прекарал младежките си години в джамиите. Младеж, на който сърцето му е привързано към джамиите, към домовете на Аллах. Затова джамиите трябва да бъдат по-често посещавани. Защо? Защото каквото и да се прави там, каквото и да се говори там, винаги ще се въползва. Докато на други места, или така наречените шейтански места, може да чуеш или отдумване, или клюки, или цудни и така нататък, и така нататък. Неща, от които ние трябва да се предпазваме. Да предпазваме езика, защото езика е орган, който ще вкара много хора в джехеннема. Аллах да ни пази от джехеннемския орган. Второ, да се кланят 2 ракята поздрав за джамията, при влизането още. Казва алейхи салату вассалам: „Ида дахала ахадукум ал-масджид, фала яджлис хатта юсалли рак'атин“. Когато някой от вас влезне в джамията, да не сяда, докато ни кланят 2 ракята намаз. Това е хадис на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Намаз с ният тахиятул масджид, или поздрав за джамията. Трето, отбраняване за намаз, когато се чуе езан. Да отидем по-рано за намаз. Има хадиси в тази насока, както за всички намази, така и за чума намаз. Хадис на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Четвърто, влизане с десния крак в джамията с дуа. Коя дуа? Следната: Бисмиллахи вассалату вассаламу аля расулилlah, Аллахумма фтах ли абуаба рахметик. В името на Аллах и салату вассалам да за пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям: О Аллах, отвори на мен вратите на твоята милост. Така също жените да не ходят парфюмирани в джамията. Шесто, дуа при излизане от джамията. Казва алейхи салату вассалам: Бисмиллах вассалату вассаламу аля расулилlah, Аллахумма инни ас'алука мин фадлик. В името на Аллах, салату вассалам да бъде за пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям: О Аллах, аз искам от теб твоята милост или твоя дженнет. Мин фадлик може да се разбира всичко, което Аллах може да ти го даде като хубаво. Седмо, да не се украсяват джамиите. Това нещо го има в хадисите на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Друговерците, като евреите и християните, са тези, които украсяват своите храмове. Но в исляма това нещо е забранено. Защо? Защото всички тези украси, които се правят, може да отклоняват човека от намаза. По време на намаз да се вгледа, примерно, в дадена картина и да се отклони и да се разконцентрира от намаза. И другото нещо, което е достоверно в хадисите на Пейгамбера алейхи салату вассалам, че това е от кайнетските признаци. Ще дойде такова време, когато, казва алейхи салату вассалам, джамиите ще се украсяват. И е дошло. Осмо, провеждане на лекции в джамиите. Алхамдулилlah, това нещо трябва да се прави продължително. Това нещо го практикуваше и Пейгамбер алейхи салату вассалам. Неговите сахабета, всичко, което го научиха за исляма, за религията на Аллах, беше от подобни лекции, които Пейгамбер алейхи салату вассалам ги правеше в мешиди негови. Девето, да се възползваме с престоя в джамията, като четем Коран, правим зикир, истигфар, искаме опрощение за греховете и така нататък. И така нататък. Десето, малки деца, които пречат по време на намаз, да не се карат в джамията.
Сега ще кажете, още да забрани. Не забранява. Това се прави с цел да не разконцентрират хората от намаза. В същото време трябва да знаем, че ние сме задължени да караме нашите деца в джамията за малко. Примерно, знаеш, че твоето дете, като го откараш в джамията, ще пречи на хванещите, по-добре да не го караш. Когато учихме в Саудитска Арабия, се спомням, че по джамиите и имамите постоянно правяха тези забележки, понеже джамиите там са пълни с деца и по време на намаз се разкарват между сафовете нагоре-надолу. И въпреки, че постоянно имамите правяха забележки, алхамдулилlah, джамиите бяха пълни постоянно с деца. В джамията се допуска извършването на следните неща. Да се спи, ако това се налага. Да се яде, след което трябва да се почисти. Да се пие кафе, чай, да се правят беседи. Освен изучаването на Корана и Исляма, в джамията могат да се изучават и други дисциплини. Джамията да бъде превърната в уютно убежище за всеки, който иска да се запознае с Исляма. А да не се превръща джамията в заплашителен обект. Като видиш джамията, да този страх да влизаш не. Трябва да направим така, че на хората да е приятно да влизат в джамията. И четвъртото, какви трябва да бъдат отношенията на мюсюлмани към учените хора. Учените да бъдат уважавани заради Аллах, защото те са наследници на пратениците. И цитирахме хадиса миналата седмица и пак ще го цитираме, в който казва алейхи салату вассалам: „Ел-уламау варататул анбия“. Учените са наследници на пратениците. Учените са наследници на пратениците. Защо? Посланието, с което дойде Мухаммад алейхи салату вассалам, след като той напуска този свят, учените, имамите, са тези, които продължават да носят на плещите си това послание, исляма. Това ще продължи до кога? Докато свят съществува, ще има такива хора. Значи, учените трябва да бъдат уважавани заради Аллах. В Корана се казва: Бисмиллахир-рахманир-рахим, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Allah ще въздигне по степени онези от вас, които вярват и са дарени със знание. Следващ е Аллах за вашите дела. В друг аят казва Аллах субханаху ва та'аля: "Кул هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون?" Кажи, Мухаммад, нима са равни онези, които знаят и онези, които не знаят? Нима са равни онези, които знаят и онези, които не знаят? Казва Мухаммад алейхи салату вассалам: всичко, което е на земята и на небесата, искат опрощение за учение. Дори и рибата, която е в водата. Превъзходството на учение над останалите хора е като превъзходството на луната над звездите. И се е предавил Абу Дауд. Второ, да правим дуа за тях. Така както те правят дуа за напътствието на хората. Така както те искат доброто, искат напътствието на хората, искат дженнет за хората. Искат Аллах да се смили над хората, искат Аллах да ги напъти, така и ние да се молим за тях. Трето, да разпространяваме това, което те ни учат. Разбира се, наука, която е базирана на Корана и на Сунната.
а не някакви шарлатански изказвания и шарлатански науки. Значи трябва да се внимава. Когато се говори за исляма, да се говори с знание, да се говори с доказателство от Корана и от Сунната. Четвърто, да не им предписваме божествени качества, защото и те са грешни, и те са ядосват, и те забравят. Нали, това, което ви казахме, са Пейгамбер за неубити сахабета, така и за учените хора да ги приемем като хора. Че са Аллахови създания, че те имат нужди и недостатъци, както всички ние, и те са слаби, както и ние сме слаби, и те имат нужда от Аллах и от Неговото опрощение, от Неговата милост. Пето, да ги защитаваме, когато чуем, че се говори срещу тях. Постоянно. Лъжата е виновен. Само лъжата е виновен. Постоянно. Защото, субханаллах, когато лъжата се изкаже в зададен въпрос, веднага става виновен. Защо? Защото всички знаят исляма днес. Говорим даже и за тези, които са извън джамията. Знаят. И когато хожата каже нещо, което на тях не им удист, какво почват? Веднага да плюят срещу хожата, веднага да говорят срещу хожата, и ние сме хората, които трябва да го защитим. Защото след като хожата застанал и наденал чалмата, значи този човек, който Аллах го е избрал, който хората са преценили, че той може да поеме тази функция и да застане. Това да ги защитаваме, когато чуем да говорят лоши неща за тях, да ги обдумват и така нататък. Казва алейхи салату вассалам: пратениците не наследяват нито динар, нито дирхам, това са парични единици, те наследяват наука. По същия начин става въпрос и за учените хора. От учените хора ние не можем да търсим материални блага. Търсим какво? Търсим наука. Търсим наука. Моля Аллах субханаху ва та'аля да ни напъти в правия път. Моля Аллах субханаху ва та'аля да ни даде с добър морал, добър характер, такъв какъвто притежава пратеникът на Аллах и неговите сподвижници. Характер и морал, за който е казал алейхи салату вассалам, това, което ще бъде с най-голяма тежест в съдния ден, в нашите везни, това ще бъде добрият характер. Това, скъпи братя и сестри, трябва да направим всичко възможно, за да усъвършенстваме нашия морал, нашия характер. Трябва да знаем, че след като ние сме влезнали през тази врата в джамията, ние не сме като тези, които са отвън. Всеки един, който е в джамията, той е гледан под лупа. И като направиш нещо нередно, какво казват? Затова ли ходи в джамията? Значи, трябва да направим всичко възможно да си усъвършенства характера, морал. Иншаллах, следващия път ще продължим. Има още 4 подточки. Това, което исках да кажа за днес, това да бъде добър на вас. Салlallahu алейхи ва салlam.